Над 8000 деца и младежи с увреждания в България не посещават масови училища и детски градини. Всяко от тях има право да ходи на училище и да има приятели. Ванко е незрящ и живее в една от нашите къщички в Казанлък и вече посещава масова детска градина, където се чувства прекрасно и има много приятели. Може. Бате, кой е той синьор герой? Лерски ми обраче се нарича той. В робство и неволя беден се родил, но сърцат порасна от малкият Васил. Ванеса. Аз обичам да идвам в детската градина. Живеем в общество, в което не сме толерантни, не сме научени да бъдем толерантни към хората с увреждания. А тези хора имат право да бъдат равни, да бъдат зачитани, да бъдат уважавани. В центъра работят много добри специалисти и ние, родителите на децата, сме спокойни, защото те развиват техните умения, имат индивидуален подход към всеки, да им дадат самочувствие. Това е най-важното. На самата мен и на самите родители, може би, им дава надежда, че нашите деца ще успеят. Лястовица. Лястовица. Ето това ми кажи какво е. Пеперуда. Точно така. Аз се опитам да идвам тук. Над 8000 деца в България живеят извън семействата си. Всяко едно от тях има право на любящо семейство. При нас живеят деца с специални нужди. Ние сме тук, за да им дадем топлина, обич, разбиране и всичко, от което се нуждае на дете. Ние не правим разлика между тези деца и децата в собствените ни семейства, защото ние сме по толкова часове тук, че тези деца вече са станали нашите деца. Внимателно, Не точно там. така. Натискай браво на моето дете! Какво е това? Чушка. Това какво е? Какво е? Ябълка. Айде, мила моя, давай сега. Айде. Хубаво, значи че си едеш, да знаеш, трябва да е много чиста, нали знаеш? Давай. Ето. Хоп. Валя, да. Тук ли е? Да. Значи сега ще работим с Валя днеска, така ли? Около 90% от хората с увреждания нямат достъп до трудовият пазар в България. Те имат правото да ходят на работа и да развиват трудовите си умения. И Валя. Сиси идва от затворена институция. След затваряне на тази институция Сиси заживява в една от къщичките ни от цементи в град Кюстендил. Браво, Сиси! Когато дойде при нас, той имаше трудно поведение. Странеше от всички, не знаеше как да се грижи за себе си, просто защото той не е научен на това. Сиси днес е коренно различен. От няколко месеца ходи на работа в обществената пералня. Отива с усмивка, доволен е, има много приятели. Аз бихте походя работа. Над 3000 деца и младежи в България прекарват цялото си детство в институции, нямат лично пространство, без индивидуална грижа и без право на избор. Те имат правото да бъдат чути. При нас всяко дете има своята история, има какво да разкаже. И това е важно за нас. Аз имам мнение. Аз имам мнение. Аз имам мнение. Аз имам мнение. Искам да се изразявам. Искам да се изразявам. Искам да се изразявам. Снощи ойдох на събора в Радомирското ливаге. Убавимо ми да гледам невеста да си избере.
Искам да ме чуете. Искам да ме чуете. Чуйте ме.